А сега към една любопитна новина от седмицата. Новата мода сред родилките да кръщава децата си с старинни български имена. Юлиан Стоянов направи проверка какви са настроенията в майчин дом. Сега го включваме оттам, за да ни разкаже повече. Здравей, Юли! Здравей, Марина! Тази мания да си кръстиш детето с някое екзотично име отдавна отмина. Това показа и нашата проверка по-рано тази седмица в майчин дом, когато пристигнахме на място, за да разпитаме дали наистина българските традиционни имена отново са на мода. Оказа се, че са. И доказателство за това са двамата героя, които заснехме. Вижте ги! Запознайте се с братчетата Иван и Калоян, едни от първите близнаци в майчин дом за годината. Много са сладки. На мен на пръв поглед абсолютно еднакви ми изглеждат. Не, съвсем различни. Съвсем са различни. Калоян е по-мъничък, а Иван е доста по-голям и по-тежък от него. Освен, че е с 600 грама и една минута по-голям, Иван вече показва и характер. По-настоятелен. Когато иска нещо, не млъква. Докато брат му Калоян, той е прекалено търпелив. Майка им Кристина става родител за втори път. Не са се чудили много как да ги кръстят. С съпругът ми решихме така да се казват, защото той държеше да кръстим децата си с хубави български имена. Първо дойде идеята за името Иван, защото е българско, а пък понеже са двечки и ще имат имен ден на една дата, затова решихме другият да се казва Калоян. Не са кръстени на никого. От Кал да е Иван да е, както се казва. Точно така. Хубав Иван. Кристина знае, че е в крак с модата. Вече се връщаме към старото, към традицията и към нашите корени. Това е една дълго чакана бременност и просто Господ ни ги даде. Акушерката Надежда Христова обгрижва майките и техните новородени от 15 години. Иван и Калоян не са изключение. Чувстват се свободни да ни разкажат и да се похвалят с името на детето си, веднага след като то се роди. Тенденцията с старинните имена се наблюдава от една година. Много често срещани напоследък за момичета са, например, Бориса и София, а като най-често срещани мъжки имена мога да кажа Никола, Борис, Калоян също. Но не всички майки могат веднага да кажат как ще кръстят децата си. Понякога става въпрос за неразбирателство. Единият родител иска едно име, другия иска друго име и все още не са се стиковали кое от двете да изберат. Или просто за 9 месеца бременност така и не са намерили подходящото име за детето си. Затова след раждането родителите имат 2 дни да вземат финално решение. През тези 2 дни вие на бебенцето как казвате? Здравей, бебенце номер 321. Точно така. На практика точно така. Само не разбрах. Още деца ще чакаме ли? Божа работа. И така, само с български имена, семейството на Кристина стана 6-членно. Вече сме едно голямо, щастливо семейство. Аз съм позитивно настроена, с желание и с добри намерения всичко се постига. Не се колебайте и не чакайте. Това е бъдещето и най-голямата радост. За Събуди се Юлиан Стоянов.